Здравейте! Чакай сега тук малко да си правя това. 4 минути преди краят на 2014 година аз реших да направя едно заключително писмо към българския ефир и най-вече към господарите на ефира. От гримьорната... Малко се притесних, изменете ме. Ме нагримираха специално за Мариела. Обаче, знаете, че Мариела, брат и сестра и много ме бият. И заради това аз реших да отида при гримьорите в НДК. Сега тук от прякото предаване на X-Factor аз давам моята реч. Миналата година, т.е. 2014, зад мен стояха красивите кордилери на планина Витоша. А тази година се очаква зад моя гръб да бъде красивия гръб на Цецка Цачева. Тя прави много цаца на морето, обаче е срам да направи цаца пред ефирът на шоуто на Слави. От малка се притеснява, като чуе за... Той вчера беше на парад и имаше много такива до него. Обаче сега тук в тази предизборна нощ се очаква през 2015 година на 9 септември новият президент на България да е моят брат Кирил Плевнелиев. Той е смешник. Вчера бях правил спаринг с Еми Цветкова. Бихме се хубаво, имаше бой, кръв, всичко, но на игра. Аз загубих от Бойко Борисов и се очертава тази година да бъде много приятна и ГЕРБ да печели. А сега на здраве и честита нова 2015 година! Да пинем водка джимбим. Край!